предстои ни вълнуващ разговор на кафе с една голяма балканска звезда, кралицата на фолка Весна Змиянац. Много ми е приятно. Добре дошли. И мен исто. Заповядайте. Ето там. За нас ще превежда Кристина Асенова. Криси, благодаря ти предварително. Благодаря и кафе за разсъмване. Како би сме се пробудили? Я сам толико слушала о вама и о вашој емисии. Аз слушах толкова много за вас и за вашето предаване. Да. И рекли су ми да е овде најболја емисија у Българија. И ми казаха, че това е најдоброто предаване в Българија. Оставете ме мен, вие сте голямата звезда. Пошто сам ја, мен е Бугарска други дом. Понеже България е втори дом за мен. Скоро све да разумем шта причам. Разбирам почти всичко. Не могу да зборувам баш, али разумем. Не мога съвсем да говоря, но разбирам. Много ще си говорим за музика, нещо прекрасно предстои, но пък най-голямата радост в момента е малката Рея. Изузетна ли най-велика радост? Внучката ви, един малък подарък сме и приготвили. Дано да се зарадва, една плюшена играчка сме и взели. Малките деца обичат плюшени играчки. Рея. Розова като студиото. Рея, ова е за тебе. Руши част така на наш стал. От гала. На колко стана? Рея има сада годину и два месеца. Ходи ли вече? На година и два месеца. Ходи, трчи. Вече ходи, тича. Ходи и зна да каже баба. Всичко може да казва баба. Всичко зна, стига толкова. Вече зна све, то е доволно. В България казваме дават ли вие? У българско кажемо дали е они вам дай. Остават ли вие на вашите грижи? Дали остаю да се ви бринете у ньой? Само кад они работаю. Само когато работят. А кад дойду са посла, раде сваки викенд. Работят всеки уикенд. Онда преко неделје, они желе да буду са ньом стално. А като си дойдат от работа, всъщност всяка седмица искат да са постоянно с нея. Али баба кува секој ден за Реа. Но баба винаги готви за нея всеки ден. Органик. Органично. Така ли? Всичко, всичко. Сварно. Да. Ама само за нея или вие така се храните? Али само за нея или ви сви тако? Я се храним такođе са органски намирницама. С органични продукти? Само што Реа не јаде још месо. Него мора баба да ја спреми. Реа все още не се храни с месо, затова баба и приготвя. Житарице, повръче, зърнени храни, варива. Ох, че хубаво. Купувате биохрани или имате място, на което ви гледат такива храни и взимате от Узгая? Да, има и код мене у моя куча. И при мен, в моята къща. Имамо нашу башту, али она е преко лета и до касна јесен. Но тя дава плодове и цинчус през лято и до късна јесен. Има и оно што може. Али не може све баш. Има някои неща за зимата, но няма как всичко. Късметлика е малката Рея, това е истината. Рея, смята, кой има сред. Дайте малко за този концерт, който предстои. Наистина грандиозно шоу ще бъде на втори в зала Арена Армеец на 2 декември. Какво сте замислили? 4 часа? Това е маратон. То е маратонска журка. Това е веселба като маратон. Ми кажем от 4 часа, то буде и више. Ние казваме 4 часа, а може би ще бъде и повече. Док се не уморе. Докато всички не се уморят. Докато не изпопадат. Абе... Феновете няма май много да се... Така, я съм веч 30 година у Бугарска. Вече 30 години идвам в България. Значи от стадиона Левски. От стадиона Васил Левски. За този концерт се говори много. Било е 50 000 люди. Тогава бяха 50 000 души. И сви стадиони у България. И всички стадиони в България. Касни смо радили НДК сваке године, ја традиционално сваке године имам... Работихме в НДК всяка година. Концерт у Софија. Обичајно имам концерт всяка година в Софија. Да. Тако да... На този, какво сте замислили? С кого ще се качите на сцената? Какво ще има на този сега, на 2 декември? На овен концерт у сада, 2 декември, с ким ќете певат и шта сте смислили? Ове године ќе са мном бити Шабан Шаулич, мој колега. Тази година Шабан Шаулич ќе бъде с мен, моја колега. Кој е омилен у Бугарској. Којто е любимец в България.
Саша Матić, кој е сјајан певач. Саша Матić, кој тоа е сушто многу добар певец. Сама и многу хитова. Исклучителни песни и хитове. Велика звезда. Голема звезда. И млада Тања Савић, која морамо да имамо едну. И младата Тања Савић. Треба да имаме и некого за помладите. Как се случат нештата? Как репетирате? Ще има оркестр, то е там, тук е залата в България, в Србија. Как се случва? Оркестр, кој е из Србије, велики оркестр. Е голям оркестр од Србија. Да, и оркестр кој прати иначе концертну делатност увек. Миша Мијатович, тоа е концерт кој има многу. Кој прати Мирослава Илича, прати мене, прати Шабана. Увек е нешто велико. Шабан Шаулич со мен. У арени у Београду, у Сава центру. Винаги когато има нещо голямо, някакво голямо събитие, винаги този оркестър го съпровожда, ще дойде и тук. Ще ви е добра на сцената с тези колеги, с Шабан Шаулич. Знам, че сте близки приятели и сте започнали при него да пеете съвсем в началото. Знам да сте добре приятели с Шабан Шаулич, да сте добре приятели. Родбина, вече съдбина. Това сме като роднини, съдба е всичко с него. Почела пре много година. Започнах с него преди много години. Био е велика звезда, јас сам била мала. Тој беше голяма звезда, јас малка. Са ним почела. Прве песме, друге песме. С него започнах. Он ме е научио да певам. Тој ме научи да пеја. Да. И много тога сам научила од Шабана. Научих много од Шабан. И драго ми е да још трае и он и ја. Радвам се, че и тој и јас продолжаваме. Иначе учила да певам од Шабана. Аз се учих да пея от Шабан, от Есма Реджепович. Да, и то са мои учители. Това са моите учители. И онда изпала Весна Змянац. И тогава се получи Весна Змянац. Еми с такива учители големи, така се случват нещата по най-прекрасния начин. Значи на 2 декември казваме на всички почитатели на прекрасната балканска музика, че могат да бъдат в арена Армаеци и да ви слушат. Весна, продължаваме на запис. Продължението на разговора ни ще видите в някои от коледните ни предавания.